Здравей! Русичке, купокова и запомни от мен. Секирате не се захващай. Не ще да видиш бял ден. Само Господ съди. Само Той решава кое как да става. Бабки. И аз съм баба, да. Но не такава зла. Сбърка ли парашута, с който се спуска преди, или просто издуха желания, битки дори? Мъдра си ми била, но си гресна душа. Тръгваш, не знаеш къде. Райска градина, бабе. Защото так си на дявола. Индивиди за теб смилови. Защото слугуваш на дявола. Мечтаеш за други земи. Не лъжи, че обичаш живота. Не пожелавай кивота на мене, твоята сестра. По-силна съм от теб. Разбра? С моето пълто няма да ви пиша. Знаете добре, че стих такъв издиша. Защото няма смисъл, чувство и поезия, и творец такъв е просто в амнезия. Защото всичкото е проста ситуация, документирано, резил и излагация. За циренце домашно и за масълце отдавна закупняло нечие сърце, поетично в дупка без вдъхновение, божичко, какво падение! На тебе бяха тези стихове до тук. Но чуй твоите драсканици тук. Беше хладен и златен октомври. Умаляло ме беше пълтоно, запазено сякаш шедьовър. Чудна кройка реших за добро да го дам на жена с три деца. Ниски доходи тя продавачка да се топли през зимата зла и го дадох, но шефът тя смачка. Той видял този дар и решил, че го нося аз за магазина. Тутък си го взел из поглед мил и продал на клиентка безимена. Унимях, исках разговор аз да направя с него, но после... Не, не дей, съкръщава за час и ще ходя и гола и боса. Тъй ми каза, душата ми взе, топло яки намерих тогава и поздрачи го дадох по нея, идва студ да не се разболява. Колко плака горката, не знам, после той си закри магазина, но и днес през октомври там плача аз колчем близо на мина. Това стих ли е, Росе? Сигурно, така си мислиш ти. А това, което си писала за мен, време е то, баба Анита Секирата, да се занимава с уличниците, дето ги е натворила, а не да ми търси съдействие, дето ги не знам и не познавам и още да не гадае кой как живее, да ни я посече някоя секира от някъде. Метафизично казвам. О, ти заплашваш. И продължаваш. Какви спорови, какви 5 лева, никога и за нищо не ти обръщал внимание. Анита, защото си убийствено елементарна, психически много зле. Като си няма друга работа, влачиш се. 10 години си по-голяма от мен и поне от 3 си сама като куковица. Аз поне имам деца. А ти едно коте не отгледа. И продължаваш. Тази невероятно самотна дама, Анита, не можа. И няма да може никога да се добере до мен като човек, като журналист. И от време на време я прехваща лудата да пише. По моя адрес не, няма само да пиша. Аз и пея и други работи ще видиш. За ней на зла врага си живея добре. Живееш на куколято. Казаха ми да погледна какви простоти е сътворила. Кой ти каза, Бероса? Ти търчиш денонощно по мен. Няма да видиш бял ден. Така, сега ще продължа, защото всичко е истина, не е лъжа. То сега, нали, е пълнолуние и някой напълно лудуват. Имаш себе си в предвид и ми пречиш. Но блокират мен, не теб. Тогава аз да кажа. Зли сили гонят всички люди, на доброто ще го бъде. Дяволът бори се с Бога в борба решаваща и мога да предположа кой ще победи. Малко ви остава сили зли. Това ли е силата ваша за жалби, интриги, с позиции и възкарство, да триеш което и който не ти изнася? О, Боже, творци, още повече отвъртихте хората от поезията днешна. Не горгорица, улулица си. Какви пръщчета,
Трябва да имаш, че да штракаш безболезно часове в интернета. Какво съзнание да имаш, че да ровиш чужди профили като вкочи на прасета. Какво сърце трябва да имаш, че да причиняш болка на непознати хора в интернета. Какви крачета трябва да имаш, че да тичаш по недостижимото и в интернета. Какво име трябва да имаш, че да не се срамуваш от деянията си и да си привзета. Амин. Нощем будуваш. Окоголена е улицата нощем, това си ти. Уморена посреща утрото. Нещо я чопли, денем и нощем не може да приема чуждото утрото. Впряга всички сили и връзки с нощни хищници, дръзки. Дела похваща без срам. Но Бог всичко вижда оттам. Горе. Гледаш ни в очите и не лъжиш ти, поезия си се творила. Но не можеш мене да излъжиш, защото ти на Господ не си мила. Заблуждение, фантазии, драсканици, куб, безред, творбите ти са метастази, безчувствени и замразени, лед. Само Господ съди, повтарям ти, само Той решава. Кое, как да става? Последва моя отговор, след като тя се обиди на снимки, които бях пуснала от интернета за нейното Симеоново. Но лично нея не бях обидила. Но явно повече е платила в калдата, защото там ме наказват всяка седмица по нейни жалби и на нейни малки завзеци там. Плаща на дечурлигата там и на хакерчета, не само на модове. Това тук специално се отнася за калдата към блога, където вилнеят модераторката, моя приятелка Инфинита и купиш мам поетеси като Баба Роса. Не са в блога и аз не им посещавам категория поезия там, но на тях им пречи, че моят блог там после чете от тях на секция категория поезия в калдата и Калинчо не му пука. Слушка ги, наказва ми. Наказва си ме, без да помисля на къде вървят нещата. Той тук в блог БГ стана по едно време това отлъчване на профила ми. Явно под нечи натиск. Няма спирачки тази пишман поетеса. Няма. Симеоновското чудо. Това е тя. За мен е магия вудо. Шупкините са много лоши, софиянки по галоши. До 61-ва Селов и Кабинков лифт е дело, на нечи пари изпрани. А това не е от лани. Канализация там няма. Всичко е сектична яма. Астроложки поетеси. Само дето оня месен и дойде да се изкаля. И зимата да се пързаля на Боби майката кълне, фолк певицата да мре, внучката Вивиана с майка Хайки обрана. Любо там жена намери. Тъща грозна му се зверя, синимонска мума горила, третата жена му била. Природа чудновата шовска, като салатата нишовска. Всичко мешано сир, ще свърши ли той най-подир. Ето и твоето творение, което ме принуди ти да напиша моето. Симеонова природата е друга, уж позната е обаче не, там растенията съхна чудно и запасват визия по нея. Трън магарешки и хризантема, маргаритки, какво ли не, аз обичам после да го взема, в глинен са даваят цветове, някак си запазват си фасона из години, после са при мен и от партерата до балкона, вилата красят ми всеки ден. Живи са и стари шарти, в купи сложени красота, Симеонова и сякаш марка за пътуване в вечността. И трева да вземаше и съхне, но нагоре правеше стои, пълзя вази и метли, обвързвам така нататък. Ау, страшна работа, братче. Нали отнесено, възнесено, хвърчащо и от някъде пренесено, какво да кажем ние от Плевен, Даге, Панорама, Кайлък, Фонтани, Осман Паша? Русичке, въздух си под налягане, самотна глаголица си, възпява своите творения на балкон в паница, попара сърба, прави бдения, пази си пирата и проскубана в главата, слугувана нагона, цяло лято на балкона, самотна глаголица, пера събира по балкона, горкичката женица гония хормона, любовница не става и на онзи му не става, зато и задява се жени красиви с характер, силни като мен, се и пречат. Как да ти поема, Росо, и асимилирам? Как да ти призная, просто не разбирам някакви братвежи, игри на думи, безмислови купнежи, баснословни суми, за лъжи, безкрайни желания, потайни, за нечий пат и срив. Бог е милостив, той ще спре това падение, тази мъс и злоба.